Мой гост е Борис Бонев, общински съветник от Продължаваме Промяната, Демократична България, Спаси София. Всъщност, коалиция на какво видяхме ние в четвъртък? В приличните часове и след това в късните часове? На неприличието видяхме коалиция. Това е очевидно за нас една финансово-економическа сглобка. А, очевидно, няма идеология, защото ако имаше идеология, нямаше БСП, ГЕРБ, Синя София има такъв народ, ВМРО. А, така ам, леко, без никакви търкания между тях да си гласуват узурпирането на всички комисии на практика в общинския свет, най-вече основните и важни комисии, през които минават решенията за общинските дружества, общинските фирми и а, комисията по финанси, през която минават всички решения, свързани с 2,5 милиардният бюджет на София. Вие очаквахте ли да влезете? Това клопка ли беше? Аз да очаквах, аз очаквах да има подобен сценарий, но не очаквах, че толкова Безпроблемно ще се осъществи и най-важното най толкова бързо ще се осъществи. И явно залогът след избора на председател комисиите да бъдат разпределени и раздадени на хората от статуквото е бил толкова голям, че дори благоприлични успяха да спазат от типа да изчакат седмица, две, малко да се направят, дори че преговарят по темата. Не. По най-безкрупълния -без, начин а, си ги взеха тези комисии. Тоест наистина имало показно. Прави едно, прави две. Показно беше, да. Пр... Мога да вляза в много подробности за това, как премина конкретният ден. Тук през по последните няколко дни слушам представители на Герб как буквално лъжат в ефир, твърдят, че сме спирали тока. Е, оказа се, че има адаптор в общината, която, който автоматично гаси тока в 9 часа зимно да, време да, и 10 е часа лятно време. А, коментираха, че ние сме си тръгнали от срещата, на която сме водили преговори за комисиите. Това не е вярно. Коментираха добре, де, ако сме били толкова недоволни, защо на всички срещи, които доведоха до избор на председател, не сме обсъдили комисиите. А, а че всеки път повдигахме тази тема и всеки път от всички отговорът беше да ня започваш ли? Защото ли записи, няма и председател да избере? Има ли записи и стенограми на тези ваши срещи? Ако някой е записвал, би било... Не, не, да по кажа, не, говорите, не, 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 няма, но има, дето се казва, 20-30 живи свидетели на това. Да, включително и кмета на София. А, мнозина казва две неща, критикувайки ви, че всъщност от началото е трябвало, тъй като нямате мнозинство, да бъдете много по-зговорчиви и второто е, че това било по някакъв начин председателство на тези важни комисии, контратежест на това, че председателя на временния на Общинския съвет и кмета са от най-голямата група. Добре, по първото обвинение, ние бяхме изключително конструктивни в целият този процес. Предложихме поне четири да не кажа пет решения за изход от, от кризата. Ето аз, например, който имам най-много основания да кажа, заслужавам да бъда председател на общинския съвет. Още след втория избор, аз се отказах, оттеглих се, казах, няма аз да съм пречката, за да не се избере председател. Това направи госпожа Греци Стефанова като доен на общинския съвет. После предложихме ротация, предложихме какво ли не. Тоест, ние отстъпихме много и през цялото време бяхме готови за разговори. От срещната страна не беше готова. А по отношение пък на второто нещо, истината е следната. Председателя на Общинския съвет в рамките на правилника и на закона пише, ако той системно не си изпълнява задълженията, може да бъде сменен. Отделно за него има срокове, в които ако постъпи доклад в Общинския свет, да го разпредели на някоя комисия. За председателите на комисия обаче също има такъв срок за разглеждане на един доклад. Но ако председателят на комисията прецени, че има нужда от допълнително експертно становище, той може да поиска такова, но там вече няма срок. Което означава следното. Изключително важен доклад за кмета и за нас като група. Влиза при вас председателю на комисията по бюджет и финанси. И вие казвате, съжалявам, но ми трябва допълнително експертно становище. И, и следващите е 2-3 да, да. години това становище все ни идва и няма кой да ви накара този доклад да го сложите в дневния ред. Същност председателите на комисии имат реално много повече власт за определенето на това, кой доклад ще бъде разглед, разгледан, отколкото председателят на самият Общински съвет, който е предимно техническа, церемониална функция и човек, който подписва заплатите на общинските съветници и докладите, за да могат да бъдат Жалвай. Тъй като това е по някакъв начин административно... Административна функция, да. Администр... Не, и административното зад колисия. А кмета може ли да прави байпас? Тоест, тоест той и доклад той да го вкара без... Отново не... всеки един доклад трябва да, да, да мине да през комисия. комисия. Вие не знаехте ли, че може да попаднете в тази клопка? както казах, не съм изненадан, но ти, ние нямаме много избор. И ще ви кажа защо. Защото това зад колисия, тази финансово-економическа сглобка, тя не е постигната на база на преговори, на база на отстъпки, на база на политики, на база на подписан документ. Нали ви е ясно? Това са инструментите, с които ние разполагаме инструменти, с които те разполагат съвсем различни. Това са инструменти на търговия с влияние и даване на влияние. Това са финансови инструменти. Това са всякакви инструменти на задколисието. Затова Ние ли, не ци... разполагаме с тях. Ние в такъв тип война никога не можем да спечелим. Разбирате ли? Защото ние най-малкото не искаме да участваме с тези инструменти в подобен тип битки. Това ли обяснява трусовете в БСП и Възраждане. Сега ще помоля и да след малко да пуснем и да, Борисов. Много интересни са ситуа много интересно е развитието там, защото независимо от и отдавна известните спорове между градското крило на БСП и националният им, националното им ръководство. Аз честно казвам, не съм вярвал, че заради няколко комисии ще са готови да влязат в толкова остър конфликт, включително с заплахи за а, изключване от партията. Което ме навежда на мисълта, че не е невъзможно всичко това да е било всъщност един добре координиран цирк, включително и с националното им ръководство, защото общинските съветници, които са приближени на Корнелия Нинова, си гласуваха за тази сглобка с герб без абсолютно никакви скрупули. На практика единствените двама от БСП, които не гласуваха, не са от БСП. Това са Ваня Григорова, чести прави, и Войслав Тодоров от левицата на Майя Манолова. Само те не подкрепиха тази ужасяваща сглобка не са могли да бъдат купени или? Дали не да са могли да бъдат купени или все пак, знаеки какво представлява ГЕРБ, не са искали да дадат след 18 години управление на ГЕРБ да продължи те да дерибействат, да продължат да дерибействат в Общинския съвет? Защо? Вижте Борисов. Видяхте го в началото, но и сега. А, защо е толкова гневен Борисов? Те седем пъти не можаха. И вчера пак не можаха. И просто партиите взеха решение този а да се удължи с още известно време, Белким на някой му дойде да? А да, да направи нещо правилно. Какво повече да ви кажа? Дасиха тока, палиха, правиха чудеса там. Не могат. Тези хора се интересуват единствено и само от постове и пари. От нищо друго. Мога да се закълна с каквото кажете. С нито един. По никаква тема. Изобщо не ме интересува Общински съвет и този град. С това ръководство като тързият. 18 години ние направихме кукласов. кукла София. Кукла? Парцелена кукла, освен ако има, ако има предвид. Аз ще значи, сме много интересно. Да, се... да се удължи адът. Какво... какво цели Борисов? Какво казва Мога само да спекулирам. По принцип, напоследък гледам да не го коментирам, че чувам, че много ми се обиждал, като го коментирам. Но а... Да кажем един пример да дадем. На немалко общински дружества мандатите на техните директорски съвети са изтекли. Тоест сега трябва да бъдат правени нови конкурси за избор на директори на тези дружества, а конкурсите правят от общинския съвет и от мнозинството в общинския съвет. А, в момента мнозинството е на ГЕРП, БСП, Синя Софи, има такъв народ и ВМРО. Така че, мисля, че тези три месеца, в които ние не можехме да изберем председател, не са просто защото партиите не се разбрахме. Това е защото се търсеше необходимото време да се покрият дала да се подготви почвата, за избор на нови хора, които да са отново техни и да продължат с старите модели. И тук дори и кмета не може да се намеси да, да, да спре подобен тип действия. Разбира се, че ние ще опитаме в рамките на общинския съвет. Но ние сме 23 общински съветници, а останалите са 38. Доста трудно. А, като говорим за Бойко Борисов, той развали приятелството си с Слави Трифонов, с Орлина Алексиев. Ето, ето странно, това, странно. Което, това което предстои, защото е, няколко пъти казахме в това студио, по, докато се чакаше избора на председател на Столичния общински съвет, че през това време разрешенията за строителство буквално на, на конвейер. Ето това, което се строи на Симеоновско шосе, и което ще бъде, така, това е една визуализация която е предложена от Боян Руков. има, Кукла. Нали? Град град кукла, кукла. Още, град кукла. Още е, е, имаме ето го на този терен. Това е горе в дясно се вижда Парадайс, Мол Ще бъде застроено с две сгради, както пише дневник, по 50 етажа, Чоролеев и така нататък, но е интересно, ето е и снимката, че Орлина Алексиев с когото също Борисов развали приятелството си, ковчежникът на, на София продължение на дълги години, това е било по време на приятелството им, той е казвал, ма не можем ние да спираме, няма да има Годзила. Знаете ли, можехте и по-скорошна снимка да намерите на Орлина Лексия, защото той беше председател на финансова комисия, тази най-важна комисия в Общинския съвет, до 2019 година, съвсем доскоро. А, иначе по нищо не пролича на тези гласувания в Общинския съвет, че Бойко Борисов е скаран с Орлина Лексиев или с Слави Трифонов, защото ам, партия има такъв народ на Слави Трифонов на кола на черта Орлина Лексиев, на кола на черта Кръга Делта Хил, си получи инженерна комисия, която отговаря за топофикация, Uh, даже, може би, и втора комисия получиха. Uh, по нищо не пролича с всичките аватари на Орина Лексия в партиите и ГЕРП и БСП, които също гласуваха, че има някакъв спор. Напротив, знаете ли, аз съм установил в практиката си като общински съветник и преди това като градски активист, всички тези хора, uh, които имат економически интереси към града, се карат, изпадат в всякакви грозни сцени помежду си. Но когато. Трябва да се обединят, за да си продължат да лаверите. Нямат абсолютно никакъв проблем да го направят, независимо колко са се клали, обиждали или не харесвали. А, така че лошите винаги успяват да намерят начин да се, да се, да се обединят, така че да спрат всякакъв опит техните схеми да бъдат прекратени. Държа да го кажа ясно. Знам, че те си мислят, че са постигнали голяма победа. Знам, че си мислят, че са ни вкарали в... в, в натикали са ни във ъгъла, показали са ни кой е шефа. Аз всичко това го знам, че те така си мислят. Мога да им гарантирам обаче, че са попаднали на грешните хора. Спаси София особено. Не сме се борили толкова години за този град, за да може сега, когато сме в тази позиция, да допуснем отново герб да си управляват в Общинския свет и да си продължават да верите. Каквото и да ни струва. Ние ще ги спрем Каквото и да ни струва, ние сме на война с тях. И това ще бъде кървава война, но нямам съмнение, че ще спечелим тази война. Просто да знаят винаги идеализма, почтенността, печелят в тези битки. Каквото и да ни струва, ние ще спечелим. За втори, път, си знаят. За втори път казвате, каквото и да ни струва. Какво имате предвид? На война, като на война. С тези хора, с това поведение, с този начин на работа, с действията им, които унищожават потенциала и възможността София да се развива, единственият начин е на война. А, господин Бонев, то не е въпросът да се развива София, въпросът е София да, да оживее, защото като става въпрос за, за Мол София, като става въпрос за непуснатия артекс тук а, в Лозенец. прослугутите разрешения, които се дават за какво ще бъде влиянието върху трафика. Вижте, имаше хора, които в а, паркингите, подземните на Парадайс в Събота и неделя, часове не мога да могат да излизат, задушават се деца. Сега ще се строят там а, отново две. Нали знаете, че... а, вижте на Симеонско. А, каквото и да правите вие. Какво може да бъде спряно от днес Само за утре? да ви припомня, че от среща на същия този мол има одобрен подробен устройствен план за 215 метрова кула. Между Била и Парадайз имат за 215 метрова кула. Този подробен устройствен план е одобрен. Там, ако има инвеститор, който може да даде парите за строителството на тази сграда, той има всичките законови основания да започне да я строи. И то казва Орлин Алексиев, ние не, не трябва, трябва да, да спираме така да... инвеститорите. А града майната му. И, и на удобството корал, на хората, защото, да, майната им, точно така. То, защото то горе-долу да това означава, че понеже си инвеститор, който иска да инвестира, прави каквото ти хрумне, няма значение закони, няма значение правила, няма значение какво е добро за града, важното е, че си инвеститор. Това не, не, не е, подхода... е... Не, има Правилният инвеститор, може би, правил, и на правилното но, място. С, а, а, законно. Какво означава законно? А, как, как хората, които не ами могат да си там поправката Артекс, спомняте си какви ли не е лобистки поправки по различните закони? Да. Повечето от тези неща, за съжаление, са абсолютно законни. Буквално няма къде да ги пипнеш, освен добрите адвокати, които са си наели, за да им защитават правата. И всъщност се получава така, че много малко са възможностите на общината при това законодателство, при този действащ общо-устройствен план. И най-важното, при това ново мнозинство в общинския свет, което очевидно няма как да промени общия устройствен план в посока той да защитава зелените площи между блоковите пространства и качеството на живота в града, Какво много отговорят? е малко за опциите сега. Вие отивате и им казвате. Дайте да променим това, защото хората са недоволни, защото София е гето, защото няма къде да се паркира. Обикновено, да, обикновено е. А, ма то ще отнеме много време. Айде, колега, не дейте така настървено, дайте лека по лека, дайте да направим работна група, дайте да го обсъдиме и накрая стигаме до самото обсъждане и всъщност у нези точно предложения, които могат радикално да променят играта, те се отвърлят. Ще ви дам един елементарен пример. Още миналият мандат, когато внесохме най-подробната и голяма реформа на паркирането в София. Едно от нещата, които предвиждахме, така тези хартияни талони за паркиране с търкането, да отпаднат, защото това е единственият начин да се въведе автоматичен контрол на паркирането и вместо една армия от 400 човека да обикали и да цъка номер по номер, да има оборудвани 20 автомобила, които с 360 градусова камера да обикалят и да налагат много повече глоби. В Белград при същия брой синя и зелена зона при тях, те имат нещо от порядъка на 50 милиона лева глоби от а, неправилно паркиране срещу около 7 милиона в София. Ама, а тук е, е хаос. Белград е град Кукла. Той е град Кукла спрямо София, може би да. К защо обаче ГЕРБ не се съгласиха с следният, следният аргумент? Ако дойдело възрастно пенсионерско семейство от провинцията не можело да борави с СМС-а, трябвало да има опцията да се изтърка с, с а, монетката. Това беше аргумента за нещо, което се използва буквално от 5% от паркиращите и то предимно за да нарушават правилата на зоната за двата часа, защото знаете какво правят. Два часа плащат синя зона, стъркат едно талонче и после могат още два часа да паркират. Та, значи тези талони се използват само единствено за нарушаване на правилата за паркиране възпрепятстват ефективният контрол, който ще донесе много повече приходи и ще намали разходите, но ГЕРБ го спират. Ето това е проблема. Това са хора, които са ретроградни, които си пазят това, което си знаят и си могат и си пазят интересите на техните спонсори. А, освен, че битката ще бъде кърва, не звучите много оптимистично за Напротив... софианци, защото хората искат да знаят наистина кога, примерно, Булевард Вапцаров, другото платно ще бъде асфалтирано. Или... Това, това слава само... Богу, не зависи толкова от Общинския свет, това зависи от кмети и от администрацията му, това е ежедневието на града и там а, много неща ще се променят. Ще с... Кое? Ани, ремонтите на, на, основните улици и булеварди зависят от, а, от администрацията, от заместник кмета по строителството. Сега, знаете, а, има новоназначен заместник мет по транспорта. Там готвим изключително много промени за подобряване на градския транспорт, неговото ускорение, синхронизацията на разписанията, така че да бъде истинска альтернатива. За мен една Лична битка е да има повече пешеходни пространства и в, в центъра на София. Продължавам да смятам, че улица Шишман трябва да бъде пешеходна улица. Успяхме да се преборим с премахването на колите пред света неделя около Александър Невски. Това са много малки победи за тези три месеца, давам си сметка. Но Смятам, че показват посоката, която ние искаме да се развива София. И съм сигурен, че съвсем скоро много повече подобен тип проекти и действия ще бъдат видяни, особено след като Общинския съвет Криволяво заработи. Големият проблем с туплофикация. Там съвсем скоро предстоят нови разкрития за мен лично за абсолютно недопустими корупционни практики. Днес, например, бях в Агенция Държавна финансова инспекция, където внесох сигнал отново същото полификация. Така че там ще настояваме за оставка на ръководството, за честен нов конкурс за избор на ново ръководство и разбира се за прилагане на стратегията за оздравяване на дружеството чрез изграждането на когенерационни мощности. А какво става с а, евентуалната концесия? Това е решение на Общинския съвет. Моето лично мнение е, че това не е добрата опция за топофикация. По същия начин ли стоят нещата, като казахте смяната на ръководството с завода за Буклук? Защото а, има съобщение, че правителството ще се опитат да смени модела на заплащане на отпадъка. това кой... не е са съобщения. И това не е правителството. Това е изискване към България да смени начина по който заплащаме такса битови отпадъци и тя да стане на принципа замърсителят плаща. Всъщност до година трябва да започнем да плащаме по този начин. А, нито една община не, не смятам, че в България е готова. София, която години наред е имала време да се подготви, също не е готова. Така че в момента огромни усилия се полагат от страна на заместник мета по екология в тази посока. Включително тази година предстои подписването на нови договори с рециклиращите фирми за контейнерите за разделно събиране, където възнамеряваме да заложим много по повече и по-сериозни изисквания за повече контейнери, по-честото им извозване, на повече точки да се поставят и въобще да има истински смисъл. Битката това срещу рециклиране. договорите за контейнерите, битката срещу пластмасата е един въпрос. И втори въпрос с паркингите и паркирането, защото Вие говорите за зелена зона, но обещаваните от години паркинги. Точно така. Обещавани от години и всъщност нищо не беше направено. Това, което ние успяхме да се преборим в предложението за бюджет е да се, да се залегнат пари за изграждането на буферен подземен паркинг на последната метростанция в Левски Г. Най-сетне да се довърши буферния паркинг на метростанция Сливница. И отделно сме заложили средства за проектирането на над 20 а, етажни паркинги в кварталите. Включително и днес имахме разговор с някои от заместни кметовете, аз лично с, заместник, с някои от кметовете на район имам предвид, аз лично с кмета на район Красно село госпожа Цвета Николаева, като тя е подава към общинския съвет терени, които са подходящи за строителство на паркинги, за да започне проектирането а, и там да го наречем историческия център. В историческия Или е център, оборище, да. Не, за съжаление, там свободни пространства за паркинги няма. Беше изпусната възможността такъв подземен паркинг да бъде направен под площад Македония и под, под булевард Македония. Ние имаме проект за подобен паркинг под площад Възраждане. Не е Баж в центъра, но е сравнително близо и е удобно свързан с градски транспорт. А, разбира се, тази година ще бъдат проучва, проучвателните дейности, защото просто установихме, че има тотална липса на проектна готовност за каквито и да било проекти. Има, и тук също държа да, да контрирам едно много често обвинение, което получаваме от Герб. А, а вие колко ваши проекти започнахте? Сега, трябва да си наистина а, интелектуално предизвикан, така ще направя превод на английското, на английският а, израз, трябва да си интелектуално предизвикан, за да смяташ, че за 3 месеца, по-малко от 3 месеца, е възможно да направиш проект и тръжна процедура, например, за строителство на нова детска градина. А. И ясно е, че довършваме проекти, наследени от Фандъкова, което е част от проблема, защото много от тези проекти са пълни с дефекти, с некачествено проведени обществени поръчки и завишени цени. А София, южната част на София е Арт. Това, което виждаме, е Парадайз. Ето тук на Артик. Благодаря, че се в... стори болевар Тодор Каблешков, а ние планираме най-сетне да се дадат пари за проектирането на трамвая по болевар Тодор Каблешков, който всъщност при строителството му би облегчил значително целият трафик в района. Има ли нагласа северната част на София да се застроява? Това, което е Кримиковци, Локорско, тази част, която и. Сега, тук, понеже аз съм оптимист за бъдещето на София, но а, не съм толкова за съжаление за демографската картина в държавата ни, честно казвам, с умираща държава, с град, който вече не расте, да продължи това абсолютно бурно строителство. А, смятам, че е абсолютно несъстоятелно. Не, не разбира се, че инвестициите, които сме предвидели в северната част, тази година за източната тангента, за продължението на Болеварти или ремонтира се Роженово, Корско шосе, Чепинско шосе, това са все булевардите и улиците, които дават бърз достъп на северните части на София до центъра на града. Тези тази година ще се проектират или ремонтират. Идеята ни е на там да се насочат инвестициите, но честно казано, а, и в момента имаме много празни жилища, аз не знам кой ще ги купува кой ще живее и кой ще наема офиси във всичко това, имаше, което се строи. Господин Бонев, имаше хеликоптер с пари. Там е, нали? Вие видяхте, он е скандал с доклада на това не е Кристофор Караджов на, на и Уникредит. Бачу. Да, да, но просто трябва явно всички пари да бъдат из, изпомпани. Много ви благодаря, Борис да, Бонев, благодаря. общински съветник от Продължаваме промяната, демократична България, Спаси София.